Малък детски театър Джаксонвил, Флорида ще представи Бало, знаеш ли? Сценка посветена на имената на апостола на свободата Васил Левски. Little Drama Club Jacksonville, Florida will present Grandma, Did You Know? A play dedicated to the names of the Apostle of Freedom, Vasil Levski. Велика била българската държава. Имала силни и могъщи царе. Земите й се простирали на Балканския полуостров и достигали до 3 морета – Черно, Бяло и Адриатическо. Но дошло време, когато държавата отслабнала и османците я завладели. Great was once Bulgaria. It had strong and powerful kings. Its lands were spread all over the Balkan Peninsula and reached the 3 seas, the Black Sea, the White Sea, and the Adriatic. But times came when Bulgaria weakened and was conquered by the Ottomans. Дълги години страдал българският народ и непрекъснато правил опити да извоюва свободата си. Но понеже не бил единен, тези опити били безуспешни. Смелчаците, които възставали срещу Османската империя, били зле въоръжени. Бунтовете им били смазвани от войските на султана. Той стоварвал върху тях цялата си жестокост. Българският народ имал нужда от обединител, от герой, който да събере българите отблизо и далеч. For many years, the Bulgarian people suffered and all the time kept on attempting to gain their freedom. But because they were not united, these attempts were unsuccessful. The brave ones who dared revolt against the Ottoman Empire were poorly armed. The riots were crushed by the army of the Sultan. He threw upon them all of his cruelty. The Bulgarian nation needed a unifier, a leader to gather Bulgarians from far and near. Този герой бил Васил Левски. This hero was Vasil Levski. Той не е просто личност. Той е дух. Не можеш да го видиш, не можеш да го пипнеш, но можеш частица от него в себе си да носиш. He's not just a person, he's a spirit. You can't see him, you can't touch him, but you can carry a piece of him inside you. Но как се разказва историята на този, който сами сме нарекли най-великият българин? Невъзможно е. Затова постановката, която следва, ще се опита да пресъздаде частица от светлината на Левски, която топли сърцето на всеки българин. But how to tell the story of the one we ourselves call the greatest Bulgarian? It's impossible. Therefore, the production that follows will try to recreate a part of Levski's light, which warms the heart of every Bulgarian. Приятно гледане! Enjoy watching!